PC Config и днес ще ви представя примерна конфигурация с бюджет от 1500 лева, именно геймърска конфигурация. За дънна платка съм избрал Asus Prime B250M с сокет 1151 с поддръжка на новите процесори от 7 поколение Kaby Lake на цена от 168 лева. Просто тази дънна платка е уникална за тази цена. Много добра цена за тази дънна платка. Обърнете внимание на надписа честота на паметта 2400 Overclock и 2130 МHz. За да се поддържа тази честота от 2400 МHz на RAM паметта, процесорът трябва да е от 7 поколение. А именно за целта съм избрал Intel Core i3 7300 с 4 МБ кеш памет и 4 ГГц тактова честота на сокет 1151, както дънната платка, от серията Kaby Lake на цена от 343 лева. Както казах, 4 МБ кеш, 4 ГГц тактова честота, вградено графично ядро Intel HD Graphics 630, поддръжка на Hyper-Threading. За RAM памет съм избрал 8 ГБ DDR4 2400 МHz на Kingston HyperX Fury на цена от 148 лева. Паметта е с 2400 МHz, същата памет, която поддържа и дънната платка. Обърнете внимание на това, като избирате RAM памет с 5 години гаранция. За хард диск съм избрал 1 TB на Western Digital на цена от 110 лева. Тук съм включил и SSD диск 120 ГБ на Kingston за 119 лева. За захранването съм избрал 550 ватовото на Be Quiet, което е уникално за тази цена. Виждаме, има 80 плюс сертификат, което ни убеждава, че тези 550 вата, които са написани на него, са реални, а не като повечето китайци, които пише 600 вата, а реално са не повече от 300 вата. Също така имаме много защити на самото захранване, което е голямо предимство, особено при Game Build. За кутия съм избрал Segotep Halo 1 с 2 сини вентилатора на цена от 49 лева. Кутията също така има възможност за поставяне на водно охлаждане, възможност за поставяне на допълнителен вентилатор. Обърнете внимание на тези дължини на видеокартата. Максималната дължина, която поддържа на видеокарта е 350 мм. И за видеокарта съм избрал палит NVIDIA GeForce GTX 1060 на Storm X 3 ГБ GDR5 на цена от 487 лева, 192 битова, охлаждана активност вентилатор, Base Clock 1506 МHz, Boost Clock 1708 МHz. Значи тази видеокарта се предлага в два варианта, 3 ГБ и 6 ГБ. 6 ГБ е, да кажем, с около 200 лева по-скъпа, но разликата не е чак толкова фрапираща. Може да видите в клиповете в YouTube разликата, не е чак толкова фрапираща. Обърнете внимание на минимална система за захранване 400 В. Когато си избирате видеокарта от този ценови клас, трябва да обърнем голямо внимание и на захранването, което трябва да е над 500 В и да е задължително да има 80 плюс сертификат, за да сме сигурни, че тези ватове, които ги пише на него, са реални. Общата цена на тази конфигурация възлиза на 1528 лева. На тази конфигурация може да играем спокойно игри като GTA 5, Rise of the Tomb Raider, CSGO, WoW и много други игри. Благодаря ви, че гледахте клипа. Ако ви е харесал, палец нагоре.